Здрасти, аз съм Вики, а това е поредния епизод на подкаста Свежарка. Днес ще разбереш какво е Slay Body Challenge, ще си говорим за пилатес, ще си говорим за здравословни начини на хранене, здравословни начини на живот. На гости ни е една много приятна, много лъчезарна, много свежа девойка, която е професионалист в тези сфери и ще ни разкаже повече за тях. След малко ще я поканим, ще я приветстваме, тя ще се представи. Преди да минем натам обаче, една интересна концепция. Когато момичето ни изпрати нейната визитка, четейки тази визитка, наистина много се зарадвах и бях много щастлива, защото осъзнавам с този подкаст и с всички хора, които каним в него, колко много реално са хората, които имат желание да променят себе си, начина си на живот, телата си, да са по-ориентирани към здравословните навици. И това не са само гурутата и известните имена, които виждаме навсякъде около нас. Това са хора, които ходят на работа, това не им е изцяло начина на живот и чрез това да изкарват парите си или не на 100%. Но това, което искам да кажа е факт, че много хора се стремят към едно по-пълноценно живеене на живота, по-осъзнато, и това наистина много ме радва и това е идеята на подкаста, да ги каним тези хора при нас, те да ни разказват за своя живот и наистина аз лично много се мотивирам от това и наистина се надявам и вас да мотивираме по този начин и да почнете да интегрирате всички тези неща във вашия живот. Няма да задълбавам повече, така че директно преминаваме към съществената част. Днес на гости ни е Глория. Здравей! Здравейте! Радвам се наистина, че дойде при нас. Благодаря за поканата. Поредния свеж, готин човек, активен, занимаващ се, който ни е на гости и наистина много ми е интересно всичко, което ще ми разкажеш. Ще структурирам нещата, нека да започнем от самото начало. Разкажи ни малко за теб. Откъде си, как започна да се занимаваш с това, което се занимаваш и оттам нататък вече ще си говорим по същина за останалите неща. Добре. Аз съм по принцип от Стара Загора, но от 10 години вече живея в Варна, като дойдох тук като студент. И после останах и започнах да си търся работа. Имах много премеждия с намирането на хубава работа, но най-накрая успях да си намеря нещо, което така да ме устройва. И то в един момент започна много да ми се натрупва, защото започнах да разбирам от нови неща, започнах да проявявам по-професионално мислене, следователно исках и кариерно развитие и реших, че трябва да наблегна на кариерното си развитие, което по принцип не е лошо. Не е лошо в никакъв случай, но в един момент започна да ми тежи много, защото се сблъсквах, разбира се, с различни проблеми, с различни хора и започна много да ми тежи това. Здравословният начин на живот започна с Slay Body Challenge. В един момент от напрегнатото ежедневие започнах да се чувствам много преуморена, кофти. От работа, да, защото аз съм такъв човек, че когато се захвана с нещо и влагам винаги 100% от себе си, нищо повече и нищо по-малко. И може би аз съм си виновна, че толкова навътре съм приемала всичко това, но в крайна сметка пък исках да постигна кариерно развитие. А ти какво си учила? Извинявай само, че отклоням малко темата. Какво учи, какво завърши? Свързано ли е изобщо с здравословния начин на живот? Не. Завърших икономика в Икономическия университет тук във Варна. Индустриален бизнес е специалността ми, но не съм работила и ден от нещо свързано с това. Така, започнах да се чувствам преуморена, зле, започна това нещо да влияе повече на настроението ми, към чувствата си към себе си, към околните. И реших, че трябва да започна
да правя нещо по-странично от работата, за да може да разпускам. Нещо, примерно като хоби или да спортувам или нещо такова. Зареждаш батерийките. Да. Така пък се запознах с хората от Slay Body Challenge и по-конкретно с моята треньорка. Добре. А пък Slay Body Challenge е концепция, която е създадена от Йоана Йоко. Предполагам, че зрителите я познават добре, защото тя е доста популярна в социалните мрежи. И малко по малко започнах нея да следя, виждах тях с какво се занимава. И съвсем случайно в едно от нейните видеа видях това за Slay Body Challenge и се свързах с нейн треньор. Тоест, моята треньорка. Да, след малко ще ни разкажеш и по-подробно, нали, какво представлява цялото това нещо. Да, разбира се. И моята цел с началото на Slay Body Challenge беше да си създам нови навици. Защото аз нямах изградени такива. Навици за? Всякакви. Абсолютно всякакви. Просто исках нещо ново в живота си, защото аз наистина започнах да се товаря много. Абсолютно всичко ме дразнеше. Абсолютно всичко. Той вече с нежелание ходиш и на работа, контактуваш с хора, наистина влияе на... Ами честно казано, до последно ходих с много голямо желание на работа. Но просто се изисква страшно много енергия да влагаш в съответната работа, защото да, там просто трябва да бъдеш наистина 100% от себе си там. Окей, и свърза се с треньорката. Да, тя ми обясни какво представлява всъщност Slay, какво получавам, когато се включа в Slay. Аз веднага се навих и така започнах да практикувам повече полезни навици. Това включва спортна активност, правилно хранене и редица други неща, които просто с времето си идват. Окей, т.е. тяхната концепция е да ти дадат готов модел, като модел на поведение, какво трябва да ям, как трябва да тренирам. За такъв тип концепция ли е? По-скоро самата концепция помага на хората да полагат и ги учи как да живеят по по-здравословен начин. И вече всеки човек избира сам за себе си какво търси, какви са неговите цели. Някои хора искат да качват килограми, други хора искат да свалят килограми, трети хора искат просто да започнат с някакъв спорт, да спортува, дали да ходиш, да бягаш в парка или пък да правиш някакви упражнения в къщи. Просто нещо, което да подобри малко твоето здравословно състояние. Защото когато започнеш един такъв цикъл, в един момент тялото ти вече започва да отвръща на новото и то ти отвръща с положителни насоки. Та самата концепция точно това прави и точно това направи с мен и аз съм страшно благодарна за това, защото просто аз от 2 години съм в екипа на Slay. Като ментор? Не като ментор, общо. Първо започнах като клиент и после по време на второто си предизвикателство, защото концепцията разполага с предизвикателства. Точно предизвикателство да предизвикаш себе си, да започнеш да правиш нещо по-полезно за себе си. Но... те ли ти казват? Сега това ти е предизвикателството, искаме да те научим, примерно да лягаш всеки ден в едно и също време и да ставаш в едно и също. Това вече е до твоя преценка. Ако имаш възможност да си легнеш в 10 и да станеш в 6, го правиш. Ако не, намираш други начини. В предизвикателствата нищо не е задължително да го правиш, иначе излизаш от Slay. Напротив, ти сам трябва да си намериш твоето си място. Ние предлагаме сутрешна рутина, предлагаме лайв тренировки, лайв готвения, съвети, групи, приложения, с които да работим, продукти, даваме си съвети, имаме си група в Viber, в която всеки един треньор
треньор, клиент, няма значение, споделя своите резултати, своите наблюдения, някаква нова рецепта, ако е научил, ако е измислил, нали, някакъв съвет. И по този начин ние сме си... Като общност сте. Да, ние сме като общност и сме си полезни един с друг. Правим и офлайн събития в София, във Варна, в други градове също, защото имаме треньори от всякъде. Моята треньорка, примерно, е в Германия. Имаме треньори в Холандия, в други краища на света изобщо. И всичко, хубавото е, че всичко се случва онлайн. Нали? Ти не си задължен по никакъв начин да бързаш днеска след 6 часа след работа, да ходиш да тренираш в 7 часа с нашата група. Да. Ако не можеш да се включиш в тренировката в 7, пускаме запис в групата от самата тренировка и когато намериш време, ако наистина искаш да го направиш това нещо, ще го направиш, когато на теб че е удобно. Може да си сам, но знаеш, че другите са го минали това нещо. И по този начин ти не се чувстваш сам, не се чувстваш притиснат от времето, от нищо. Знаеш, че го правиш за себе си. И то всъщност това е най-якото, защото го правиш за себе си. Да, и действа и мотивиращо с толкова много хора, защото всички имаме пикове и спадове на нашата мотивация и заради това много хора се отказват от това, което правят. Хубаво е, че има такава сформирана общност. Примерно като човек, който никога не е попадал в тази група, ти като попадна там, как започнахте да работите с твоята треньорка? Примерно сега на зрителите, които ни гледат, ако проявят интерес, какво да очакват? Свързват се с треньора? Въпросник ли ти дадоха, за да разберат какво очакваш ти или как започват изобщо нещата? Ние правим консултации, нали, по възможност на камера в Zoom или както на клиента му е удобно. Моите консултации напоследък често ми се случва да ги водя чрез гласови съобщения, но това е избор на моите клиенти. И да, задавам им въпроси, свързани с тяхното физическо състояние, дали се хранят редовно, дали имат някакви проблеми. Научавам малко повече за тях, за да им предложа някое предизвикателство, което, нали, на тях ще им допадне. Аз всъщност им предлагам всички предизвикателства, но казвам примерно това 21-дневното предизвикателство е по-подходящо за теб. Или пък като знам, че клиента ходи на фитнес, обича залата, обича да си изпълнява тренировките в залата или му е по-лесно там да върши тренировки, му казвам, за теб тогава е по-подходящо фитнес предизвикателството. Тоест, за всеки имате различни предизвикателства, които вече са направени и спрямо човека вие им давате конкретното нещо, което смятате, че за него е най-подходящо. Вече той сам решава, нали, към кое предизвикателство да се включи. Съответно, включва се в мотивационната група, където са всички. Няма значение, нали, кой на какво предизвикателство е. Всеки си знае неговите си цели, но служи, нали, в групата като мотивация за всички. Няма значение. Да. Има ли някакъв сайт, в който човек може да влезе и да разгледа тези предизвикателства и сам да си избере и да започне да ги прилага, или задължително трябва да има контакт вече с човека, който е в групата и той да го напътства? Има сайт с предизвикателствата, той съответно се казва Sleep Body Challenge. Колегите ще го напишат долу после в описанието, за да може тези, които им е интересно, да цъкнат. Да. Там са описани самия комплект от предизвикателства. Но е най-добре да се свържат с треньор, с който, нали, могат да разговарят свободно, без да се притесняват, в зависимост от тяхното физическо и здравословно състояние. Защото дори когато започваш някаква диета, ти не трябва да започваш само тази диета. Някой трябва да те следи, някой по-вещ в тази сфера трябва да те следи, защото по този начин
много често се случва хората да увреждат здравето си до неузнаваемост. Да, много е важно да се внимава с тези неща. Да. Това, нали, разпитвам по какъв начин работите и как ги следите нещата. Ние не сме доктори. Да. Ние просто даваме нашия опит, даваме нашите хранителни насоки от това, което ние до този момент сме натрупали като знания. Ние постоянно участваме, треньорите участваме в събития и в обучения в тази сфера, за да може да се обогатяваме и съответно да предлагаме високо качество на нашия клиент. Браво, доста ги е развила. Да, наистина, и продължава да се развива и е вала на ния, защото наистина е страхотна. Трудно е нещо такова да се постигне, съгласна съм. Разкажи ми, примерно, за това фитнес предизвикателство. Какво е то? Какво представлява? За да мога още по-детайлно да се запозная с идеята ви. Примерно, аз ходя на фитнес и приемам това предизвикателство. Какво включва то? Включва приложение, в което има тренировки, които са подходящи за фитнес. Съответно, че като си говорила с твоя ментор, примерно мое лице, като си говорила с мен и си ми казал, че искаш да трупаш мускулна маса, и аз като знам какви са упражненията в самото приложение, ще ти кажа какво да коригираш, примерно в тези упражнения, за да може, нали, съответно да започнеш да трупаш мускулната маса. Съответно, в зависимост от това как се храниш и какво обичаш и дали имаш поносимост към нещо или не, ти насочвам вниманието към храненето и какво да наблягаш, на каква храна да наблягаш. Добре. Съответно, нали, повече протеин, по-малко зеленчуци, за да може, нали, да се трупа самата мускулна маса. Съответно и приема на въглехидрати трябва да съобразиш и така нататък. Има ли готови менюта и готови режими на хранене, или по-скоро оставяте самия човек той сам да прецени какво да хапва, а му давате насока и знание за това какво... Ние даваме примери, да. Даваме примери, казваме на какво да набляга, и вече, понеже не можем да го следим човека наистина ял ли е днеска или не е ял, вече зависи, да, ако си сериозен в това, което правиш и в това, което искаш да постигнеш, ти ще разбереш. Дори и като напишеш в интернет качване на мускулна маса, нали? Информация. Ще видиш това, което примерно съм ти казала до една степен, но съм казала нещо повече. Да. И когато започнеш да го правиш, когато виждаш напредъка си, тогава вече би се уверила, че, нали, не говорим празни приказки. Цялото. Да. И така, между другото, аз когато започнах с предизвикателствата, свалих няколко килограма, които според мен просто мазнини бях изчистила. И така леко се стегнах. Но в края на 22 година, поради голям стрес, насъбрал се стрес, рязко, буквално за 3-4 дни свалих 7-8 килограма и от 48 тогава стана 41 килограма. И много се бях стреснала за здравето си. В рамките на 23-та година целите ми бяха да се възвърна килограмите и реално го постигнах това нещо. Качих даже 10 килограма. В момента съм почти 52 килограма, 51 300-400, нещо такова. Благодарение на Слейбоди. Благодарение на постоянството. И Слейбоди, да, но и на постоянството. Защото по здравословен път си възвърнах килограмите и не съм спирала да тренирам. Аз тренирам всеки ден. Може би в месеца има само 3 дни максимум, в които не тренирам. Да.
Браво, чудесно. Значи си се сблъскала с много специфики, свързани с хранене, диети, тренировки и това ми направи впечатление, което казах, по здравословен начин си възвърнах килограмите, защото много хора успяват да постигнат рязко някакви промени, свалят, качват. Наистина в последствие доказано е вече, че се отразява добре на здравето. Ами ние се придържаме към балансираното хранене. Ние не спазваме диети, не спазваме режими, не спазваме нещо друго. Ние гледаме да се храним балансирано и всъщност това препоръчваме на нашите клиенти. Не се водите по мода и по тренд, ами по-скоро богата, разнообразна храна. Да. Така като ме гледаш, ще повярваш ли, че ям между 5 и 6 пъти на ден? Мога да си го представя, защото съм запозната, нали, с методите на хранене, усвояване на храната и знам, че е възможно, зависи какво хапваш, естествено. Разбира се, да. Да, но разбрах ти въпроса, нали, за слаб човек не се предполага да хапва 5 или 6 пъти дневно, по-скоро 2-3, евентуално. Да. А всички предизвикателства ли са с еднаква продължителност? Има 21-дневно и 31-дневно. А защо точно този времеви диапазон сте избрали? За 21 и 31 дни. Тогава сте това вече Йоана трябва да отговори на този въпрос. Да. Питам. Значи имате 21 дни предизвикателство и 30. Да. А колко общо са предизвикателствата? Ами в момента има и едно женско предизвикателство, което е насочено, нали, към внимание към жената и с нейните... Женско здраве? Да. Окей, това е интересно. И просто всичко зависи от клиента, от какво иска клиента. Да. Всичко е базирано. Около 6-7 предизвикателства има и вече клиента каквото пожелая да се... Каквото чувства, че има нужда, това прави. Да, съответно, нали, ние не правим консултация, не ти даваме всичко на един път и да те оставим да се оправяш сам. Ами ние всеки дневно общуваме, чуваме се. Дори да не е всеки дневно, когато има човек възможност, нали. Аз никога не съм се притеснявала в началото да питам моята треньорка, тя се казва Бояна. Никога не съм се притеснявала да я питам нещо свързано с храненето. Праща ми снимки на чинията си, да ми каже, нали, всичко това, което съм сложила, добре ли е, не е ли. Тя съответно ми е правила и нали, корекции. Примерно ми е казва, ти нямаш въглехидрат в чинията, сложи си нещо, примерно на худ. Нещо такова се служи малко в чинията, за да стане наистина балансирана. Съпровождате в твоя път. Да. Никога не съм се притеснявала, тя е била неотлъчна до мене. Да. И в ковчи моменти, когато загубих килограмите си, също тя беше с мен. Отново нали, ме напътстваше, макар че вече от една година бях в Слей, отново тя ме напътстваше, казваше ме как да се захраня, защото имало едни, в които даже не съм яла толкова много стрес. Да. Браво. Благодаря. Браво, да. Абонамент ли е участието в вашата концепция? Т.е. човек трябва ли да заплати, за да може да бъде вътре във вашата група? Може само с да и не да отговориш, няма да изпадаме, нали, в детайли, ако се заплаща колко струва, нали, те хората вече ще си ги проверят тези неща, но платено ли е участието в тази общност? Заплащат се единствено продукти за закуска, с които работим и с които сме се убедили в тяхното качество. И за да започнеш предизвикателство, следователно трябва да започнеш да ползваш тези продукти, с които работим. Всичко останало, като лайв тренировки, приложения, мотивационни групи, съвети, рецепти. Ние си имаме и електронна книга с здравословни рецепти. Правим всяка неделя meal prep. Всичко това е безплатно.
Да, наистина е много развито цялото това в различни насоки и детайли. Да, обединява много... Тоест, за да участва някой, за да започне цялото това нещо, трябва да закупи тези продукти, които са закуска. Да. А те са разработка на Йоко отново? Не. А относно хранителни добавки, давате ли им насоки и съвети на хората? Или там вече с приема на медикаменти не боравите? Ако клиента приема някакви лекарства, той трябва да се консултира първо с лекаря си предварително, за да му каже дали може да ползва нашия продукт. Дали е подходящо, разбрах. Да. Добре, предполагам, има още много неща, които не се сетих да попитам, за да можем да помогнем на зрителите да разберат, но както казахме, отдолу в описанието ще има оставен линк към сайта и всеки, който иска, ще има оставен линк и към твои, примерно, социални мрежи, ако хората имат желание да се свържат и вече за повече въпроси можете да се обърнете директно към тях. Аз се опитах максимално да изчерпам всичко, което ми дойде на ум. Но ми е интересно да продължим с твоя житейски път. Разбрах как си започнала чрез тях. Хубаво е, че си хванала някаква ниша, някакъв път, нещо, което те кара да се чувстваш добре, видимо в момента, щом още си там. А пилатеса кога се намеси в твоя живот? Как откри страстта си към пилатеса? И видях, че си ни написала, че професионално се занимаваш с пилатес. Да, обучавам се да бъда инструктор по пилатес. Ами по пилатеса се запалих пак по време на предизвикателство на Слей, в момент, в който не можех да се включвам в тренировките. В лайф тренировките и понеже трябваше, все пак съм в предизвикателство, трябваше да правя някаква тренировка и реших да правя пилатес вкъщи. Така започнах и много ми хареса. И започнах да правя само такива тренировки. Примерно от година и половина, че малко и отгоре сигурно, правя пилатес тренировки предимно в къщи. Аз не ходя на фитнес, просто разпъвам си мата, лягам си и започвам да тренирам. Да. Сама ли си ги измисляш тренировките? И вече започвам да вкарвам нещо от себе си, но в началото сама гледах клипчета в YouTube. Много често се контузвах, защото не знаех как да изпълнявам самите упражнения. Но вече като професионалист почти съм натрупала знания и умения и знам на какво да наблягам, за да изпълнявам самите движения. Да. А къде се обучаваш? Онлайн или се обучаваш или присъствено? Ами в момента в онлайн, защото самата фирма, в която съм се записала, се намира в София. Да. И понеже няма как постоянно да ходя до София цялата неделя за онлайн, за тренировки като цяло. Да. И са измислили те такава платформа за онлайн обучение, така че мен ме устройва напълно. Да, дългосрочен план, предполагам, желанието ти е да станеш треньор, да преподаваш такъв тип тренировки. Да. Мислиш ли по някакъв начин да го обвържеш с Slay Body? Имаш ли такава възможност за професионално развитие там, примерно? Ами да, звучи по принцип добре звучи, но за сега целта ми е да си взема сертификата и след това да започна да бъда активен треньор с клиенти по пилатес. Да. Пък за по-напред, разбира се, че бих комбинирала нещо, но трябва все пак да се говори с шефката. Разбира се. Шефката е много важна, разбира се. Така е. Аз също съм много запалена по пилатес. Наистина много харесвам пилатеса. Знам, че това е труден въпрос, който ще ти задам. Но въпреки това, много хора не знаят какво е пилатес. Много хора си мислят, че пилатеса е като йогата. Да, е едно и също. Можеш ли с твои думи да ни обясниш какво е пилатес?
Естествено, има 1000 определения за този метод. Всеки го възприема по негов собствен си начин, спрямо неговата представа за нещата. И мен много пъти са ме питали какво е пилатес и аз се чудя откъде да започна да им обяснявам на хората. Така че ми е интересно, нали, какво ще кажеш ти. Как би го разграничила от йога? Ами, йогата е насочена към духовното здраве. Практиките, които включват йога, са асани, нали, позите, пранаяма, което означава дихателни практики, медитация и релаксация. А пък пилатеса подсилва физическото състояние на човек. Там вече имаме физическа компонента като физическо упражнение. Физическо натоварване на цялото тяло. Да, ума и тялото работят в екип едновременно, но е различно от йогата, защото йогата е насочена към душевен мир, може би. Да. Нали? А пък чрез пилатеса ти подобряваш физическото състояние на тялото си, подобряваш стойката. Да, има съществени разлики между двете неща. Е хубаво хората наистина да не го бъркат, както бъркат стречинга с йогата, защото стречинга чисто е да разтягаш самия мускул, да. Там нямаме елемент дишане толкова обвързващ. Нямаме медитативната компонента. Да. Има разлика. И затова исках отново да го изговорим. Да. Те се взаимстват, пилатеса и йогата се взаимстват, но фокусът просто е по-различен. На различно място. Мен също са ме задавали много пъти въпроса: ама то не е ли като йогата? Не съвсем. Да, ама не. Си прилики, но не съвсем. Да. Пожелавам ти успех в това начинание. Благодаря. Сигурно пътя не е лесен натам, но е хубаво, че си намерила нещо, което наистина ти доставя удоволствие и ще имаш възможността да помагаш на хората. Много важно нещо. Да, аз обичам да помагам на хората, обичам да виждам промяната в тях, как стават по-щастливи, по-усмихнати и мисля, че това е най-важното нещо, защото аз самата минах през това и преоткрих, че трябва да почувстваш първо себе си близък, да бъдеш спокоен, за да можеш да продължиш напред, да се развиваш. С стрес няма как да стане това нещо. Това нещо просто те подводява. Не може да работиш нон-стоп и да си пред бърнаут. Трябва да разпускаш по някакъв начин, да се презареждаш, защото това е много важно нещо, да се презареждаш. И по този начин, примерно, се презареждам аз, с слей се мотивирам, с пилатеса се презареждам, така че... Имаш силата да продължиш напред с нещата, които правиш. Разбира се, не всеки ден ми е цветя и рози около мен всичко, но опитвам се да бъда максимално позитивна най-вече и да знам, че нещата ще се оправят и просто, че... Да, това е също интересна тема за възстановяването и за това да не стигаш до момента, в който и физически и психически вече си изтощен, защото ако сам не си даваш почивката и възстановителната компонента, просто ще дойде един момент, в който организма ще ти каже сам: окей, аз бях до тук, или ще се разболееш, нали, не дай си Боже, или нещо друго ще се случи, което принудително ще те върне стъпки назад. И така или иначе, ако се разболееш, ще си стоиш вкъщи, докато се излекуваш. Нали? Ще трябва да се погрижиш за тялото си. Затова превенцията е много важна. И ние я засягаме и като тема, естествено, в подкаста. Много ключов момент и е хубаво, че го спомена и това. Видях, че правите тренировки на открито. Да. Това е интересно. Това е първата ми инициатива, лична инициатива, която поех за работата ми като инструктор и организирах предната неделя пилатес на открито в Морската градина. За мое очудване се събраха така стабилно хора, които, нали, не очаквах чак притеснили така. се.
Всъщност, не, аз много бях щастлива и самата радост изтри притеснението. И, Как успя да събереш тези хора? Извинявай, че те късна. Направих си малка реклама и чрез мои приятели също, те като си поканиха по някой другар. Да. Добре ли се получи? Доволна ли остана? Хареса ли им на хората на въздух да тренират? Да, казаха, че много добре им е подействало. Аз по едно време всъщност така леко се притесних, защото се насъбраха едни облаци и започна леко да капе, но пък видях хората, че те си лежат на мата и си изпълняват упражненията. Значи няма проблем, няма за какво да се притеснявам. И точно между другото, след като свършихме, приключи тренировката и тогава се изсипа един дъжд. Точно на време беше всичко. Да полеете хубавата тренировка, да върви по вода. Но със сигурност ще организирам още такива събития, защото хората, които отделно, други, които не можеха да дойдат сега, питаха кога ще има следваща. Да, така че съвсем скоро, ако времето се задържи така хубаво и приятно, ще организирам още едно такова събитие, да. Супер. И се надявам отново да им хареса. Трябва да измисля още нещо ново в самата тренировка, да не е също, нали, като... Да добавиш нов елемент. Да. Ти самата започна в началото. Постигнах резултатите си заради постоянството, което имах. Така че постоянство и в това, и в един момент нещата ще се случат. Да. Няма как. Тогава аз не го осъзнавах това нещо, не осъзнавах, че съм постоянна, не осъзнавах, нали, аз виждах някаква разлика в себе си и си викам, нали, колко яко, нали, ще продължавам да го правя. И сега, след като се измина известно време и като видя какво реално е станало, през какво всъщност съм минала и си казвам, това е нещо неповторимо. Това нещо просто трябва човек да го изпита, но той не може да го изпиташ след първата седмица или след края на диетата, която се започнала, нали. Просто това нещо идва с времето си, защото това нещо те кара да израстваш по някакъв начин, дали духовно, дали физически. И тогава го разбираш, тогава виждаш реално къде си бил и какво е станало с теб. И начинът, по който приемаш обстоятелствата и ситуациите, които възникват в живота ти, също е много важно как реагираш на тях. И така по този начин просто нещата се случват. Нещата се случват, да, и се чувстваш наистина качествено, като качествен човек. Така е. Аз имам също наблюдения за това, което казваш, но прекалено е забързан живота нашия на дневна база и на повечето хора им е лесно, както се казва, едно вълшебно е така хапче да изпият, да са здрави, да са бодри, да физически да изглеждат добре, но за съжаление тези неща не са по този начин. И ти си поредния пример, който доказва, че трябва да сме търпеливи и трябва да имаме постоянство. Търпение, точно така. Да, и то просто трябва да идва от теб, самия желанието. Също така съм се сблъскала и с хора, които, нали, искам да отслабна добре. Започваме, нали, процеса на отслабване. Не мога да не ям аз сладко, не мога да се откажа от сладкото. Не е вярно. Да. Можеш. Навици. Всичко е навик. Не мога да пия литър и половина вода на ден. Не е вярно, можеш. Да. Не мога да ставам в 6. Не е вярно, можеш. Можеш, просто е колко го искаш. Приоритети, трябва да си подредиш приоритетите. Да. Волята е сериозно нещо. Да. Съгласна съм. Имаш ли друг тип хобита? Примерно медитираш ли? Правиш ли дихателни практики самата? Да, в сутрешната рутина в Слей правим дихателни практики. Между другото, до ден днешен ми е трудно да правя дихателни практики. Това изисква постоянство. Какви дихателни практики правите? Обясняват ли ви
Да. Имат наименования или как Да, има различни дихателни практики. На мен най-лесно ми е практикуването на квадратно дишане, но в рутината на Слея друга дихателна практика. Тя отнема около 15-20 минути, не съм сигурна точно колко, с вдишване, издишване, поемане на въздух, задържане известно време и изпускане, задържане известно време, което е доста добра дихателна практика, която отпуска тялото, отпуска ума. Не е медитация, нали? Това трябва също да го разграничим, защото може би хората биха се объркали. Някои си мислят, че като дишат, медитират или като медитират, просто успокояват дишането. Пак се взаимстват двете неща, но не е напълно. Фокусът е на различно място. Да. Кое е квадратно дишане? Как се изпълнява? Аз лично го изпълнявам в седнало положение, в поза за медитация и се затварям. Затварям си очите, предпочитам да съм обърната към прозорец. Сега, когато е хубаво времето, си отварям прозореца, но зимно време не си го отварям, нали? И започваш да вдишаш, като вдишваш 1, 2, 3, 4. Издишаш 1, 2, 3, 4. И ти броиш. Да. Okay. И аз в главата си визуализирам един квадрат и като броя 1, 2, 3, 4, се едно нарисувам квадрат в главата си. Като таймерче, така с линийка, с черчетката 1, 2, 3, 4, рисуваш едната, после другата и по този начин. Да. Това също успокоява и мозъка, защото мислиш само за едно и също нещо, нали, не се разсейваш по някакъв начин. И това нещо го правя около максимум 5 минути. Да. Това са хубави практики, тези дихателните практики, затова съществуват и има толкова дълго време и са толкова разнообразни, защото очевидно по някакъв начин те влияят на нашето здраве. Някой път, като се разсея и като забравя докъде съм стигнала и си представям как изтривам това, което съм нарисувала и почвам от начало. Визуализациите, интересно нещо са. Добре, какво друго да те попитам? Може би за храненето. Как, примерно, ти се храниш на дневна база? Как си избираш какво да готвиш? И това неделното за мил преп много ми хареса. Нали? Да. Много е готино. Прилагаш ли това да си подготвяш храната предварително? Да, защото ми спестява много време това нещо, да си направя предварително меню и да, като отида в магазина, да знам какво търся. Спестявам време с обикалянето, спестяваме време с готвенето, готвя си по максимум 3 порции, нали, от това, което си купя и си го разпределям за 2 дни максимум. И много е удобно. Дай да видим сега, обясни ни как, примерно, пазаруваш в магазина. Отиваш с списък и знаеш какво точно ще купиш и какво ще готвиш, предполагам, или? Аз предварително вкъщи си правя меню за седмицата. Следователно, после виждам какво имам и какво ще ми трябва, за да сготвя това, което съм измислила. Примерно меню как би изглеждало в това? Моето е надраскано, някои пъти зачерквам, защото не успявам да сготвя това, което искам. Но това е вече малко по-скоро тренинг, като имаш да го правиш, защото можеш да варираш бързо в самите ситуации в ежедневието, които имаш. Ако нещо изникне, защото, разбира се, не можеш да се прибереш за готвене специално. Да, и би излезнал с приятели, нали? Да. Варираш, имаш предвид да заместваш в менюто. Окей. Иначе, когато започнах с приготвянето на меню, за да мога да свикна, аз самата не исках друго да ям и исках точно, нали, това да си приготвя, за да си знам, че това е моето нещо. Но вече когато посвикнах, като се пообрах малко повече,
започнах да варирам. И дори днеска да си мисля да ям леща, мога да се приготвя пак такава здравословна, богата салата. Да. Примерно, да. И лещ да оставя, примерно, за утре в други ден. Да завъртиш храненията по някакъв начин. А какво се стараеш да гледаш? Какво се стараеш на седмична база да хапваш? Обичам разнообразната храна. Привърженик съм на балансираното хранене. И основно в хладилника си имам зеленчуци и пилешко месо. По някой път свинско, но като цяло обичам повече пилешко. Наблягам много на протеина, защото трябва сега да поддържам тези килограми, които успях да си възвърна. Единият начин е, нали, да се разпределя порцията с повече протеин и по-малко въглехидрати, по-малко зеленчук. По този начин съм открила, че качвам килограми. В твоя конкретен случай това работи. Да. Ядки винаги имам в къщи и даже в колата имам една малка бяла кутийка, в която си слагам ядки и дори да съм цял ден навън, аз знам, че в момента, в който ми се прияде нещо, ще се взема ядка, няма да се взимам сладолед, вафла или нещо, което е бъкано с захар или някакви мазнини. Ще го хапна сега, ще си помисля, че съм сит, обаче след 10 минути пак ще съм гладен и нещо друго ще искам. Не, че не си позволявам да ям тортички или не, дюнер не си позволявам. Дюнер не знам от кога не съм яла. Не, че не си позволявам, но просто като хапна днеска, примерно следващата седмица няма да ям торта. Нали, не ми е фикс идея сега, като излезна някъде, да седна на заведение да ям торта или каквото и да е нещо друго. То пак в един момент става навик и това. Ти вече нямаш предпочитания към тези храни, дюнери, пици, сладоледи, защото просто си привикнал по този начин. Не само. Стъпчиците са важни до там. Не само, че си привикнал към балансирано хранене, просто тялото ти не го иска това нещо. Да. Защото ти си му дал вече витамини, минерали, протеин, полезни мазнини, полезни въглехидрати. Ти си му дал това, което има нужда. Да. И то няма нужда от дюнера и тортата. Просто не го иска. А когато се научи човек да слуша какво му говори тялото, това е някакъв ключов момент, поне при мен беше ключов момент, когато наистина започнах да отказвам такъв тип неща, защото аз не го искам. Тялото ми не го иска. И това е много такъв интересен момент. Да, осъзнаваш реално как се грижиш за себе си и осъзнаваш, че това е много по-добре се чувстваш се по-щастлив. Знаеш от кога не ми е ставало тежко, като се наям? Вечерно време, примерно. И да не можеш да заспиш или на следващия ден? Да, и да ме боли корема и да имам проблеми и да пия хапче и нещо такова. Магическото хапче, нали, за което говорихме малко по-рано. Трудно е, наистина е трудно, защото хората са много забързани. Ставам сутринта, отивам на работа, след работа трябва да взема детето, жена ми се обади, трябва да напазарувам вечерта, като се прибера, еди си какво и просто на хората не им остава момент наистина да послушат тялото си. Не знам коя е рецептата за да успеят да го постигнат. Може би наистина желанието за това нещо да трябва да бъде променено. Както според мен беше тук, ми го потвърди многократно. Желанието трябва да променя нещо. Освен на желанието, защото всеки има желание. Сега не може да кажеш, че комшиката Марийка няма желание да има стройна фигура. Мотивацията, постоянството и търпението. Това е нещото. Всъщност и организацията. Защото ти трябва да можеш да поемеш задачите за деня и да ги разпределиш
дори по часове, както ти е удобно, нали, да ги разпределиш и да знаеш, примерно ако не успееш днеска да си направиш тренировката, да знаеш, че утре в 6:30 до 7:30 ще си тренираш и тогава няма да си слагаш някакъв друг ангажимент, няма да си почиваш и да скролваш, да, защото това е най-лесният начин за почивка, да легнеш, да скролваш и да боснеш едно чипсче тук, шоколадче тук. Да, и после да ти стане тежко и ти кажеш, няма да тренирам то. Да, мен ме домързя. Да. Ти благодаря за днешния разговор. Надявам се да сме мотивирали хора, да са разбрали, че има и общност, която ще им помогне да успеят да постигнат целите си. После пък ще има къде да ходят на пилатес, който им обяснява за какво е протеин, какво е въглехидрат, как да ги комбинират. Имаш ли любима книга? Имаш ли книга, която те мотивира да продължиш да правиш това, което правиш? Аз постоянно чета. Преди малко ме пита за хоби. Да. Ето, четенето на книга е едно от хобитата ми, които придобих отново с Лей. Когато бях ученичка, нямах никакво желание да чета книги. Лятната ваканция да чета книга, която са ми дали от училище, беше по-скоро наказание, отколкото... Желание, да. И не съм и чела, честно казано, като дете книги. Обаче сега сигурно съм прочела за тези 2 години над 20 книги. Любимата ми книга, те са всъщност поредица, са книгите на Робин Шарма и монахът, който продаде своето Ферари. Тази книга сложи едно начало в моя живот. Имам чувство, че ми се отвори третото око с тази книга. И после почнах другите от тази поредица. И продължи да търсиш себе си, да сдълбаваш това, което си ти. В момента чета Наполеон Хил, Забогатявай с душевно спокойствие. Едва една глава съм прочела от нея. Наполеон Хил също много го харесвам. Също много препоръчвам книгата Да прецакаш дявола. Да. Много интересен разговор се завихря там. Човек със себе си да говори с едно преди дяволчето му. Дяволчето му отговаря. Което го кара да прави всички лоши работи. Да. Не знам как не се сетих да питам предните гости за книги. Сега за първи път да питам теб и ти ни даде вече 3 книги, които хората могат да погледнат, да видят и те много помагат. Наистина помагат за допълнителен външен източник на мотивация и наистина е много добре, отколкото да цъкаш в Инстаграм и да видиш там кой къде е бил и какво е правил. Отворя тая книга, седни, прочети нещо интересно, ще научиш нови неща. Да, и между другото, Робин Шарма се чете много лесно, много лека, приятна книга, толкова е дебела. И буквално я четеш за една седмица, може да я прочетеш цялата книга. Не е пълна с термини, трудно смилаеми. Ами благодарим ти за тази информация. Много се радвам, че беше при нас на гости и чакаме подкаста да излезе, за да си го гледаме и ние и да го гледат и хората и се надяваме наистина да ви е било интересно и този епизод. Можете да ни дадете предложение за други свежи хора, които бихме могли да поканим, с които бихме могли да обсъждаме тази тематика, която си е нашата тематика. Хранене, тренировки, превенция, здравословен начин на живот. Всичко ни е полезно като обратна връзка и от вас да можем да продължаваме да ги правим тези подкасти и да продължаваме да каним свежи, млади, готини хора и да се обогатяваме взаимно и ние да си направим наша си общност, както вече много други общности, които съществуват. Така че, свежарки, продължаваме напред и ще се видим в следващия епизод. Чао!